Сред дебрите на Пирин планина попадаме в капсула на времето. Добре дошли в село Пирин. Тук пътят свършва и започва друго измерение. Тази сутрин на селския площад е необичайно оживено. Предишния ден е имало събор и сега жените мият тенджерите от курбана. А събора за какъв е бил събора вчера? Свети Дух. Имаме манастирче на 3 км и там правим курбани. Не мога отгоре, като излезам до църквата. Нагоре. Полека. Баба Влада се съгласи да ми отключи църквата. Тя е клисарката на църквата. Погледнете какво е понесла на гърба си. Това е поне 20 кг. Опитах се да й помогна, дадоха ми само това да нося. А иначе има към колко капака имаш на гърба си? 12. 12 капака. Невероятно. А на колко си години? На 72. Малко се изморим и свалим. Само той държи ключа и аз дам. И наша иконостас на църквата 885-та правилно. Тя и тая икона. Светеца не е той. Закрилник. Е тук, не? Това е Свети Николай. Мирише на дърво, на старо. Да се гледа църквата, да се чува. А служби има ли все още? Ние не имаме свещеник. За погребението, за курбана. Каниме от катунци. Дискове църковни имам. И като идвам, бием камбаната, неделя сутрин рано довадам, отварям и си слагам дискове. Част от... Ево видите, наши светеца тук. И тук на не е портала. А това портал, къде е заключено било, като са дошли турците. И като са видели светеца, казва, тук не може да се влезе вътре. И си се вращат. И нищо, нашето село тогава турско не е пострадало. Всичко е било в църква. На село Пирин били горди и непокорни и от край време били трън в очите на турците. От тук тръгва въстание преди Илинденско-Преображенското въстание. Вечерта, преди да бъде убит, тук е спал Яне Сандански, а в една от пещерите в подножието на селото се е криел Пейо Яворов. Там той създава свои стихосбирки. Селото, там къде не е манастирчето, там не е било селото. Са направили самокове. Изкарвали си желязна руда. 3 самокове имало. И тогава, като са направили самокове, един по един си са направили покрай реката къщи и са дошли оттам тук. Даже има легенда, че там са подгонили турците от това село и някакви са бягали по България нагоре. И град Габроволи, по едно село Габроволи, не знам, тя е заселено от нашето село. 6 жени родили под един габер. За една вечер, за една нощ. Село Пирин си има легенда. Легенда за змея Генчо и мома Калина. Всеки го разказва по различен начин. А вие как го разказва? Слушал. Нали, имало една момичка Каля, Винчо Каля, Калина. Тя тръгнала за вода на реката и зарушило роса, ситна роса. Дъжд. И змея тръгнал по водичката надолу в реката и отвърва някъде надолу. И тя после се връща с мъжко дете. Рожбата била получовек, полузмей и се казвала Гинчо. Дълго време той живя в змеевата къща на край селото, но когато пораснал, отлетял на върха на планината. Оттам и до ден днешен Гинчо пази нивите на хората от градушки.
През последните години селото някак си е живнало. Къщите са започнали да се стягат, да се поремонтират, тъй като много хора идват тук и използват тези къщи за лятни вили. Няма много туристи не идват често, но затова пък идват виладжи. И малко по малко селото оживява. Как се казвате? Катерина и Нетка. И сте си тук, сте си раждани? Ага, тук. И тук ще умреме. Ето тук местните, много хубави коли имат местните. Какво мислите, че като сме тук и сме индианци, а? Ето, виждате ли? Хората тук мислят за туризма. The legend of the Gincho Dragon and Kalina Maiden. Опа! За да увековечи легендата за змея, кметът поръчал тази любопитна дървена скулптура. Това не е това, което мислите. Тя целува ръката му. Повтарям, ръката на змея. Още 3 дървени скулптури красят Мегдана, щото да радват окото и да привличат туристи. Мечката и малкото мече. От кога е тая? Ами от 34 седмици. Свети Никола. Да. Той е всъщност покровител на вашето село, нали? Да. Сякаш орисница е омагьосала село Пирин. Да застине във времето, да се сроди с вечността и да омае всеки, който случайно го посети.